Здравейте, казвам се доктор Даниела Станева и съм специалист акушер-гинеколог в частната болница Майчин дом в град Варна. Темата на лекцията ми тази вечер е анемия и бременност. Бих желала вие, към моите слушатели, активно да се включите и да задавате въпроси по време на лекцията, на които аз ще отговоря след това. Смятам, че този лекционен материал за анемия и бременност ще бъде интересен за вас. Анемията е един от най-честите здравословни проблеми по време на бременността и това всъщност определя неговата значимост като проблем. Според различните автори, анемията се среща между 15 и 30% при бременните жени, т.е. около една четвърт от бременните жени се срещат или страдат от така нареченият анемичен синдром през 9-те месеца на бременността. Анемиите се развиват въз основа на дефицита на 4 основни вещества, които определят нормалният кръвотворен процес в организма. Това са желязото, белтъка, аскорбиновата киселина, това е витамин С, и фолиевата киселина. Водещо място при анемиите по време на бременност има така наречената желязодефицитна анемия. На нея се пада между 70 и 90% от дела на анемиите по време на бременност. Малък процент, между 0,1 и 4% е мегалобластната анемия. Това е при липсата на витамин B12 и фолиева киселина или само на фолиева киселина. Незначителен процент се пада на кръвозагубните анемии и също така на едно наследствено заболяване, чието също проява е анемията, това е таласемията. Преобладаваща част от желязодефицитните анемии се диагностицират лесно и се постигат отлични резултати при съответната профилактика и лечение на бременната жена. Общото количество желязо при здрава жена в фертилна възраст е между 4800 и 5500 мг. Основната част от това е свързана с кръвната маса. Една малка част, 1500 мг, са включени в клетъчните химини и така наречените желязо-свързващи ензими и около 25% от количеството на желязото в организма се намира под формата на депо, т.е. на един резерв на организма в черния дроб, в слезката и в костният мозък. Циркулиращото в кръвния серум желязо, така нареченото серумно желязо, е около 3,5 мг. Желязното съдържание в организма се поддържа чрез баланс между усвояване на приетото и изхвърленото от организма желязо. Освен физиологичните загуби на желязо, половозрялата жена покрива и някои периодични загуби, които са свързани с менструациите, свързани са с бременности, с аборти, раждания и кърмене. Като дефиниция, анемията представлява намаляването на общото количество на хемоглобина, което се проявява в намаляване на неговата концентрация в кръвта. В повечето случаи анемиите се съпътстват с намалено съдържание на еритроцити. Хематокрита е тази част от кръвта, която съставляват червените кръвни телца. Тя е около 48% при мъжете и 36%
при жените. Хемоглобинът е един протеин, белтък в червените кръвни телца. Този белтък е съдържащ желязо. Основната му функция е да пренася кислород в организма. Тъй като хемоглобинът съставлява почти изцяло масата на червените кръвни телца, изменението в стойностите на хемоглобина и на хематокрита са пропорционални. Т.е. при анемия се намаляват и хемоглобинът, и респективно хематокритът. Тъй като основната роля на хемоглобина е доставянето на кислород до всички органи и системи, това означава, че при анемия ще страда целият организъм. Съвсем естествено е по време на бременност да има повишена нужда от желязо в организма. Тя трябва да задоволи съответно растежа на бебето и измененията, които настъпват по време на бременност в организма на майката. През 9-те месеца на бременността натоварването върху тялото на бременната жена се увеличава многократно, дишането се участява, също така се увеличават функцията на бъбреците, те функционират по-активно и на почти всички органи и системи. За този забързан ритъм съответно са необходими по-голямо количество кислород, а той достига до всички органи и тъкани благодарение на желязото, което е основна част на хемоглобина. Освен това, с развитието на теглото и на ръста на плода се увеличава и матката, т.е. увеличава се мускулната и маса, а желязото също е неотменна част от мускулната тъкан. Желязото е необходимо за правилното функциониране на плацентата, която храни бебето и му доставя нужните за развитието му елементи. То е нужно за оформянето на тъканите и органите на бебето и още в първият триместър, когато по време на бременността се образува бъдещата кръвотворна система и кръвта на бебето, нуждите от желязо при бременната многократно се повишават. Това са само част от жизнено важните функции на желязото при работата в майчиният организъм. Всъщност, желязото участва в много химични реакции и изследването му е приоритет още в началото на бременността, т.е. още в началото на женската консултация. Ежедневната потребност на възрастните от желязо е около 2 мг. По време на бременност тази потребност многократно се увеличава. Обобщено, допълнителните нужди от желязо по време на цялата бременност са около 1200 мг. Те са съответно за нарастване на бременната матка, за формиране на плацентата, за увеличаване продукцията на еритроцитите, за развитието на плода, за евентуални кръвозагуби по време на раждането, а също така и при кърмене. Основният път за постъпване на желязо в организма е чрез храненето, т.е. покриват се основните физиологични дневни нужди от желязо, които са около грам, милиграм, милиграм и половина. Като бременните се нуждаят от усвояване и на допълнително количество желязо, средно 3 до 7 милиграма дневно. Повишените нужди при бременност се набавят допълнително чрез усвояване на желязо от храната, максимално около 20 до 30%. Също така,
усвояване става и на желязото от депата в организма на бременната. Ако необходимите количества в депата са на лице, то състоянието на повишена нужда по време на бременност се компенсира, т.е. касае се за поддържане на едно равновесие в организма на бременната жена и съответно нейните кръвни показатели са в норма. Проблемът е там, че много от бременните жени започват бременността си с някои недостатъчни железни резерви. Най-чести причини за това са обилните и чести менструации, честите бременности, абортите, някои хронични заболявания на стомашно-чревния тракт, освен това някои гинекологични заболявания, които са свързани с кръвозагуба, като миомите на матката, евентуално хормонални нарушения, предшестващи бременността, които също са свързани с кръвозагуба. Разбираемо е, например, че при многоплодната бременност също имаме достатъчно повишаване нуждите от желязо. Понякога при чести бременности, следващи една след друга, организма на бременната жена не може да компенсира, депата в организма й остават с известна недостатъчност и тя започва новата бременност с един латентен дефицит. Ако железният баланс в организма на бременната е дефицитен поради горе посочените причини, около 40% от жените все още преди настъпване на бременността показват данни за така нареченият прелатентен железен дефицит. Като се добавят нарастващите изисквания на настоящата бременност, бързо се достига до така нареченият латентен железен дефицит, който се характеризира с намаление в лабораторните показатели на серумното желязо, с повишаване на желязо свързващият капацитет и с понижаване стойностите на хемоглобина и хематокрита при техните изследвания или всъщност те се изследват в долната граница на нормата. При липсата на адекватна желязна профилактика бързо може да се достигне до желязодефицитна анемия. Клиниката на изявената желязодефицитна анемия зависи от нейната тежест и от това доколко са изчерпани нивата на желязо от депата в организма. Най-често имаме бледост на кожата, на лигавиците, напукване на устните, изглаждане папилите на езика, участен пулс, лесна уморяемост, възпаление на устната лигавица, отпадналост, замайване, световъртеж. При клинически проявена желязодефицитна анемия се нарушава храненето на тъканите, особено това на паренхимните органи. Това вече може да доведе до проблем в техните функции. Сниженото ниво на общия белтък и глобулините е основна причина за известен имунен дефицит на плода, а също така това е фактор за изоставане в развитието на плода, така наречената хипотрофия на плода, а също така при по-тежките степени на анемия може да се достигне и до загуба на плода. Тежестта на протичането на анемиите се определя според нивото на хемоглобина и еритроцитите в периферната кръв. Различават се най-общо три степени на желязодефицитна анемия. Леката степен на желязодефицитната анемия е при хемоглобин до 90 грам на литър.
между 90 и 70 е средно тежката форма на желязодефицитната анемия, а под 70 грама на литър се смята за тежка форма на желязодефицитна анемия. Каква е спецификата на лечението на анемиите по време на бременност? Целта е да се коригира дефицита на основните вещества в организма, необходими за изграждането на хемоглобина и на червените кръвни телца. Това са белтъците, това е желязото, това са витамините и някои микроелементи. Всяко лечение при бременност трябва да започне с един подходящ хранителен режим, който по естествен път да набави необходимите вещества. Храненето на бременната трябва да доставя достатъчно количество белтък. Това е от 2-3 грама белтък на 1 кг тегло. А също така хранителният режим да доставя достатъчно мазнини, достатъчно въглехидрати, като тяхната обща калорийна стойност в първите 6 месеца от бременността е до около 2700 килокалории, а с нарастването на бременността в нейната втора половина до около 3200 килокалории. Нуждите от желязо на ден са около 60 мг, на витамин С са около 100 мг, а на фолиевата киселина между 40 и 60 мг. Приема на медикаменти, когато е невъзможно да се коригира желязодефицитната анемия чрез подходящият хранителен режим, трябва да бъде изписан от специалист, от акушер-гинеколог или евентуално от хематолог, тъй като даже витамините, изписани в неподходяща форма и в неподходяща доза, могат да имат някои нежелани ефекти и върху майката, и върху плода. В женската консултация трябва да се следи за симптомите, които са съмнителни за анемия. Освен това, трябва редовно да се правят лабораторни изследвания. Минимума, който е за лабораторни изследвания в женската консултация, е трикратното изследване на кръвната картина в 12-та, 24-та и 36-та гестационни седмици, като разбира се, при необходимост, това трябва да става и по-често. Правилният хранителен режим при бременните жени, който трябва да започва лечението на желязодефицитната анемия, трябва да е съобразен с това, че в началото на бременността много от жените имат известни смущения, като гадене, повръщане, силна чувствителност към определени храни, в това число и към месото. Поради това те намаляват консумацията на месо до към 12-та гестационна седмица и често при рутинни изследвания към 12-та седмица е възможно да се установи намалено количество на хемоглобин и хематокрит, а също така и на намалено количество еритроцити в кръвната картина на бременната жена. Усвояването на желязото от храната зависи от много фактори. Един от важните фактори е формата, под която се поднася в хранителният режим желязото. Хеможелязото, т.е. желязото свързано с някои коензими, което се съдържа в животинските продукти, респективно в месото,
е много по-лесно достъпно за усвояване от организма, отколкото от желязото, което е в растителните продукти. Особено богати на желязо са телешкият черен дроб, свинският челен дроб, пилешките дробчета, плешкото месо, рибата, миди, стриди. Разбира се, не трябва да забравяме, че някои от животинските продукти и някои от рибните продукти са неподходящи или трябва да се ограничават по време на бременност, като например мидите, стридите, също така телешкото месо, което е недобре изпечено. Храните, които съдържат желязо от растителен произход, са зърнените закуски, мюслито, вареният боб, лещата, тиквеното семе, броколите, аспержите, брюкселското зеле. Известно е, че известни храни и напитки подпомагат усвояването на желязото от храната. Това са тези храни и напитки, които съдържат повишено количество витамин С. Това са портокалите, портокаловия сок, пъпешите, грейпфрутите, доматите, зелените и червените чушки. Освен това, има храни, които възпрепятстват усвояването на желязото от храната. Това са кафето, чаят, червеното вино. Много често, дори след консултация с диетолог, е трудно да се набавят необходимите за една бременна жена количества желязо. Ако жената не е започнала един правилен хранителен режим доста преди началото на бременността. Счита се, че правилният хранителен режим с приема на достатъчно количество желязо трябва да започне около 6 месеца преди евентуално планираната бременност. Когато това не е налице, нужно е преминаване на лечение на желязодефицитната анемия с прием на препарати през устата, така наречените перорални препарати, които съдържат желязо. На нашият пазар има достатъчно разнообразие от железни препарати. Трябва да подчертая, че леките и някои от средно-тежките форми на желязодефицитна анемия се лекуват амбулаторно и само тежките случаи на желязодефицитна анемия изискват стационарно лечение, стационарна терапия. Само двувалентното желязо се резорбира от храносмилателния тракт. Тоест, пероралните медикаменти, тези, които се приемат през устата, съдържат двувалентно желязо. Тривалентното желязо не може да се усвои от храносмилателния тракт, то може да се усвои само чрез инжекционна форма. Трябва да се помни, че приемът на пероралните железни препарати води до потъмняване на изпражненията на бременната жена и може също така да доведе до едни лъжливи резултати при изследване на кръв в изпражненията. Заместителното перорално лечение трябва да трае достатъчно дълго, за да може да се възстанови не само кръвната картина на бременната, а също така да се попълнят и депата в организма, т.е. желязото в слезката, в черния дроб и в костният мозък. Как можем да установим, че терапията,
която е предписана от нашия акушер-гинеколог, е адекватна. Тоест, как можем да установим, че действително препарата, който ни е предписан, действа. Обикновено на 7-я до 10-я ден след лечението, след началото на лечението, се прави изследване на така наречените ретикулоцити, които имат повишение при едно правилно лечение. Съдържанието на хемоглобин се повишава от 0,3 до 1 грам седмично, но повишаване нивото на хемоглобина с 50% е в продължение на месец. В редица случаи сроковете за нормализирането на желязото са доста продължителни. Лечението може да продължи 6 седмици, дори повече. Тези индивидуални колебания в нормализирането на хемоглобина могат да бъдат обусловени от изразеността на анемията, от това доколко са изчерпани депата в организма на бременната жена или пък до нерешаване на проблема, който е довел до анемията. Т.е. до някои, примерно, кръвозагуби, някои хронични кръвозагуби, например, от плацента превия. Затова след възстановяване нивото на хемоглобина в кръвната картина се продължава още 2 месеца лечението за попълване на депата. Някои от железните препарати, пероралните препарати, имат някои странични ефекти, като гадене, метален вкус в устата, запек, по-рядко разстройство. Когато има такива симптоми при прием на железен препарат, трябва това нещо да бъде споделено с акушер-гинеколога. Необходимо е съответният препарат да бъде заменен с друг, който е по-подходящ. Парентералното или инжекционно приложение на желязото, така наречената инжекционна терапия, при повечето бременни, без да има специални показания, се смята за нецелесообразна. Ако наистина е диагностицирана непоносимост към пероралните препарати или имаме също така отрицателно действие на препарата върху стомашно-чревния тракт на бременната, тогава може да се прибегне към перорално, парентерално, инжекционно приложение на железен препарат. Инжекционното въвеждане се предпочита при тежките форми на желязодефицитната анемия и при случаите, когато се изисква бързо повишаване на хемоглобина. Тоест, имаме близост до края на бременността, имаме малко време до раждането, а имаме тежка форма на желязодефицитна анемия. Интравенозното приложение на желязото, това е вече тривалентно желязо, има някои особености. Приложението му трябва да бъде винаги самостоятелно, т.е. в спринцовката или банката, в която имаме железен препарат, той трябва да бъде абсолютно самостоятелен. А също така трябва да се имат в предвид и някои отрицателни ефекти на венозното приложение на железния препарат. Обикновено има силно местно дразнене на тъканите. Това е на съответната вена, в която се въвежда железният препарат. Обикновено имаме обилно потение, тахикардия, болки в така областта на сърцето. Това са някои от страничните ефекти на венозното приложение на железните препарати.
Трябва да кажа, че изключително рядко се прилага железен препарат мускулно. Това е само ако не може да се приеме желязо през устата или ако венозният път е също невъзможен. Мускулните инжекции на желязо са много болезнени и се съпътстват с отцветяване на тъканите около апликацията. Искам да кажа няколко думи и за една друга анемия, така наречената мегалобластна анемия. Това е заболяване, при което имаме недостиг или липса на витамин B12 и фолиева киселина и рядко на изолиран недостиг на фолиева киселина. Настъпва при мегалобластната анемия нарушение в нормалната структура на еритроцитите, на еритроцитната клетка, при което нейната функция се затруднява. Тоест еритроцитите не могат да донесат кислорода от въздуха, да го донесат до клетките в организма. Мегалобластната анемия се среща рядко, като нейната честота е по-висока в северните страни и при бялата раса. Дефицитът на B12 е свързан най-често и се свързва най-често с непълноценното хранене. Витамин B12 и фолиевата киселина имат отношение към ДНК синтеза, т.е. към изграждането на онази част от клетките, която носи и която е свързана с наследствеността. Ако синтеза на ДНК не е завършена, клетката е незряла, за да настъпи нейното деление. В резултат на това се променя съотношението между нейното ядро и цитоплазмата и тя губи своята функционална способност, т.е. клетката е незряла. Именно тези изменения настъпват в еритроцитите при недостиг на витамин B12 и фолиева киселина. Еритроцитите, като клетки, които са с сравнително кратък живот, около 120 дни и са с висока делителна способност, са едни от най-засегнатите структури при липсата на витамин B12 и фолиева киселина. Витамин B12 при приемането му в организма, неговото предаване е свързано с така нареченият вътрешен фактор на Касъл. Този фактор се образува от стомашните клетки, той се свързва с витамин B12, който се поема от храната и по този начин пречи на витамин B12 да бъде разрушен от солната киселина в стомашния сок. Попаднал вече витамин B12 в тънките черва, той се отделя от фактора на Касъл и се резорбира, като неговите молекули достигат до всички клетки в организма. Дефицитът на витамин B12, освен отражение на ДНК синтез, води до нарушение и синтеза на миелина, който има значение за правилното функциониране на нервните импулси, за предаването на нервните импулси. Фолиевата киселина от своя страна е един също широко разпространен витамин и тя се съдържа във всички зеленчуци, като изолирания дефицит на фолиева киселина е изключително рядък. За да се усвои фолиевата киселина от зеленчуците, те трябва да се консумират в техният суров вид. Лечението на мегалобластната анемия се изразява в приема на препарати, съдържащи витамин B12 и фолиева киселина.
приема на не по-малко количество фолиева киселина от 0,4 мг ежедневно 2-3 месеца преди началото на бременността и в периода на ранната ембрионогенеза, т.е. до около 12-14 гестационна седмица, се явява като профилактика на аномалиите, на дефектите всъщност на невралната тръба на плода. При жени, които имат в анамнезата си родени деца с определени аномалии на невралната тръба, трябва да поемат десетократно повече фолиева киселина. Приема на витамин B12 при лечението на мегалобластната анемия не трябва да превишава 100-200 микрограма за денонощие до нормализиране на лабораторните показатели. В хода на бременността се препоръчва допълнително лабораторно изследване, в това число на хемоглобина, за диагностицирането на един сравнително рядък вид анемия, това е таласемията. Таласемията е заболяване, което е свързано с генетично нарушение в синтезата на хемоглобина. Таласемията е анемия, която се унаследява автозомно кодоминантно. При хомозиготните случаи се развива така наречената таласемия майор или болест на кули. При хетерозиготите се развива малка таласемия или пък те са здрави носители на гена за таласемия и могат да предадат съответната аномалия в поколенията. При жени, които са с доказана таласемия, винаги е необходимо да се изследва партньора. Дали жената, ако е хетерозиготна по гена за таласемия, дали тя не се свързва с партньор, който също е хетерозиготен, т.е. носител на гена за таласемия. Тогава възможността е много голяма за раждане на дете с болестта на кули, т.е. с така наречената таласемия майор. Бета-таласемията е най-често срещано заболяване, най-често срещано като заболяване в средиземноморските страни. В България има около 200 000 носители и се раждат между 18 и 20 деца на година с голяма таласемия. В заключение искам да кажа, че лабораторните изследвания, които се правят в хода на бременността, още в самото начало и до края на бременността, до голяма степен ориентират акушер-гинеколога за състоянието на бременната и за латентната или пък изявена анемия. Възможностите на фармацевтичния пазар са достатъчно големи, за да се направи един правилен избор на препарат и съответната анемия да бъде компенсирана. Благодаря ви, че изслушахте моята лекция на тема анемия и бременност. Тъй като нещата, които ви казах в моята лекция, са често срещани, те могат да бъдат и прочетени и в интернет, аз бих желала да споделя с вас един мой случай от моята дългогодишна практика като акушер-гинеколог. Става въпрос за бета-таласемията, т.е. за това наследствено заболяване, което се унаследява автозомно кодоминантно. Преди години в моята женска консултация имах жена,
която чието бременност проследих и тя роди дете с автозомна, доминантна, всъщност с голяма таласемия, т.е. с болест на кулей. Т.е. нито тя, нито съпругът и знаеха, че са хетерозиготни носители на гена за таласемия. След няколко години жената забременя отново и отново постъпи в моята женска консултация. Вече знаейки за роденото проблемно дете, аз предложих на жената да се направи амниоцентеза. Действително тя постъпи втория път в моята женска консултация, вече около 15-16 гестационна седмица, така че не би могло да се направи хорионбиопсия. При направената амниоцентеза в майчин дом, в нашата частна клинична болница, майчин дом във Варна, се установи, че тази втора бременност отново плода е с хомозиготната форма, т.е. при раждането той ще бъде с анемия на кулей. Поради тази причина аз предложих на жената да бъде прекъсната тази бременност, въпреки че съществуваше известен риск, тъй като предходната бременност беше завършила с секцио по акушерски показания. За радост, прекъсването на втората бременност, също с хомозиготен плод и с болест на кулей, стана успешно и жената забременя след 2 години наново. Тогава, идвайки доста по-рано в моята женска консултация, т.е. тя послуша моя съвет, я изпратих в майчин дом в София, където беше направена хорионбиопсия. Това изследване беше направено около 12-13 гестационна седмица. За радост, плода се оказа здрав и жената роди един здрав плод. Защо разказвам този случай? Недопустимо е в днешно време да не се обръща внимание на тези неща, т.е. на това да се направят подходящи генетични изследвания на родителите при определени показания и след това бременностите, последващите бременности да бъдат подложени плодовете на амниоцентеза или на хорионбиопсия, за да може да бъде една активна профилактика за недопускане раждането на плодове с болестта на кулей. При третата бременност на жената, когато плода се оказа здрав, се взеха стволови клетки на здравото дете и те се съхраниха, за да могат да бъдат използвани за евентуално лечение на болното дете, на детето с болест на кулей. Това, разбира се, е един щастлив случай, смятам аз. И смятам, че в един следващ момент можем да направим една лекция и да поговорим за стволовите клетки и за тяхното значение при лечението на определени заболявания. Благодаря ви, че изслушахте лекцията ми. Благодаря ви, че изслушахте и този случай, който исках да споделя с вас от моята практика. Благодаря ви за въпросите, които сте ми задали и на които с така голямо удоволствие ще отговоря, защото това означава, че имате определен интерес към моята лекция. Мия Георгиева ми е написала: "Здравейте, на 29 години съм и ми откриха анемия. Гади ми се от почти всички лекарства,
Затова бих искала да опитам начин да набавя желязото чрез храни или някакви добавки. Благодаря предварително. Аз мисля, че споделих в моята лекция тези храни, които са богати на желязо. Черния дроб, месата, яйцата, бобовите култури, гриз, зеле, свекло, риба. Разбира се, пак искам да спомена, че всички от тези продукти трябва да бъдат приготвени по подходящ начин, за да могат да бъдат правилно усвоени в организма. Нели Велева ми е написала: Здравейте! В момента съм бременна в 21-а гестационна седмица и хемоглобинът ми е много нисък, под 100. Изписаха ми лекарства, казаха ми да ям повече месо и ядки, но той не се покачва. На какво може да се дължи това и дали е опасно за бебето? Това, че хемоглобинът не се покачва, говори за две неща. Или че железният препарат, който е изписан, не е подходящ, или че железният препарат по някаква причина не се усвоява правилно от организма. Също така, трябва към железният препарат да се изпише, може би, препарат съдържащ витамин B12 и фолиева киселина, или да се направи малко по-детайлно изследване на кръвната картина, на еритроцитите, на желязото, на желязосвързващият капацитет. Разбира се, трябва да се потърси и някаква определена причина, която е извън бременността, за да не се покачва хемоглобина. Някои бъбречни заболявания, някои заболявания на храносмилателният тракт, които се обострят по време на бременността, могат да бъдат причина за неповдигането на хемоглобина. От друга страна, трябва да се види дали няма загуба, някъде хронична загуба на кръв. Често при бременните това могат да бъдат, например, хемороидите. Румяна Василева ми е написала: Здравейте! Още в третия месец от бременността изследванията ми показаха, че хемоглобинът ми е нисък и лекарят ми каза, че имам анемия. Веднага започнах да пия лекарства, допълнително желязо, да се храня с богати на желязо храни. Всичко се нормализира и хемоглобинът ми се качи над 100. Продължавам да спазвам този хранителен режим, но последните ми изследвания показаха, че хемоглобинът ми е пак паднал. Какво мога да направя и нормално ли е? Някъде прочетох, че е нормално в 6-тият месец да се понижи, но трябва ли да отида на специалист? В моята лекция подчертах, че не само хемоглобинът трябва да има стойности над 100, т.е. кръвните показатели да се нормализират. След нормализирането на кръвните показатели, освен правилният хранителен режим, трябва да се продължи и поддържащата терапия, перорална терапия с подходящ медикамент. Т.е. още минимум 6 седмици, 2 месеца трябва да се пие железен препарат. Може би по една таблетка дневно за поддържащ ефект и да може депата, железните депа в организма да се субституират. Т.е. железните депа да се набави необходимото количество желязо в тях. Иначе ще се получи този ефект, който се е получил при вас. Нормализирала се е кръвната картина, хемоглобина, хематокрита, но не сте покрили нуждите, т.е. тези, това желязо, което е в необходимо да остане в депата, т.е. резервното желязо в организма. Препоръчвам ви, освен правилният хранителен режим, да продължите
вземането на пероралната терапия по една таблетка на ден за някакъв железен препарат. Сирма Вълкова ми е написала: Здравейте! Бременна съм в 17-та гестационна седмица и преди 3 дни при контролен преглед лекарят ми каза, че имам лека анемия, както той се изрази. Опасно ли е това за бебето? Леките анемии, латентните железни дефицити, трябва винаги да им се обръща внимание и трябва да бъдат лекувани. Или с правилен хранителен режим, или с вземането на подходящи перорални желязосъдържащи таблетки. Анемията оказва неблагоприятно влияние върху плода. Най-често води до недостатъчно хранене на плода, недостатъчен внос на кислород през плацентата, оттам едно недохранване, така наречената хипотрофия на плода, която в тежките степени може да доведе дори до загиване на бебето. Желязото е необходимо за много органи и системи в развитието на бебето. Освен това, има и оказва влияние и върху имунитета на плода след раждането. Доказано е, че бебета, които са родени след железен дефицит, след железодефицитна анемия по време на бременността, боледуват по-често през първата година. Петя Гетова ми е написала: Здравейте! Защо анемията при бременни се среща толкова често? Почти всичките ми приятелки са имали анемия по време на бременността, а сега и на мен ми откриха. Увериха ме, че не е страшно, но защо е толкова често срещано явление? Както подчертах в моята лекция, много от жените действително имат анемия, около всяка трета или четвърта бременност, бременна има този проблем. Това е защото повечето бременни нямат необходимата подготовка с един правилен хранителен режим преди бременността. Изисква се около 6 месеца преди забременяването хранителният режим на половозрялата жена да бъде с достатъчно храни, които съдържат, които имат високо съдържание на желязо. Ако жената започне една бременност с нормални показатели на периферната кръв, с нормални стойности на хемоглобина, на хематокрита, на еритроцитите, може много бързо да развие анемия, ако по някаква причина има липса на желязо в депата на организма, т.е. в черния дроб, в костния мозък или пък в слезката. Това е най-често при продължителни, чести менструални цикли, при някои предхождащи аборти, недостатъчно възстановяване при една предходна бременност, т.е. бързо настъпила следваща следваща бременност. Освен това, при някои заболявания, които са свързани с кръвозагуби, най-често това са някои заболявания на храносмилателният тракт или пък кръвозагуба от хемороиди. Добре е всяка една бременност да започва след съответната подготовка. Минимум 3-4 месеца с правилен хранителен режим и с вземане на 0,4 мг фолиева киселина дневно, която продължава до към 12-14 гестационна седмица.
Изключително ви благодаря за вниманието, за това, че бяхте с мен тази вечер. Дано моята лекция ви е харесала и дано бъдете с мен и при следващите ми лекции. Благодаря ви изключително и ви желая приятна вечер!